И здравейте хора, съм Векс, тук сме с XXLK, XX и Deadpool. Много кофе. Да, и това е едно оцеляне на Хексит. Просто ние тъпо не знам какво с ним на Хексит. Аре сам. И там пред нас има кораб, който мислим да завладеем. Аз в момента сме твърде силни за... Опа, аз съм още на геймод, брат, чакай. Да бехме на геймод, чекме да умреме. Си играхме с един спайдър хук. Кой трябва да намерим? Ще бах ти доброто. Бам-бам. Стилнах дървото на Deadpool. Ще ползваме ли телепорта или? Естествено. Твърде сме добри на този мод, че да не го ползваме. Нали знаете как се правят грамадните мечове? Да. Ма не ми трябва такъв меч. Мене ми трябва. Да, всеки с отделен крафтинг тейбъл. Защо сме яки. И Deadpool си чупи неговия. Добре, тук сме в джунгла, значи лесно ще намерим дърво. Дали знаете, че има Timber mod? Да. Само тествам за всеки случай. Не гръмни компа, ако го ударя някой дърво. Сега ще ми гръмне компа, сигурен съм. О, компа ми да гръмна. Дори да лагна, аз не мога повярвам. Това е напредък. 30 FPS. Стил на дърво! Кил стил. Стилнах 4 дърво, брат. Чувствам се крадец. Ви къде сте? До теб. Аз събирам кабелта. Мислиш, че ме изоставихте. Аз ще да си направя още едно такова, брат. Още един крафтинг, въпреки че имам един. Или ти изоставяме после. Крави! Захапи го. Тук не могат да се правят брони от дърво. Толкова беше толкова лесно. Мале зомби. Мале как цепи. Бърш това. След половин час от правене на мода го оправихме. Така. Не знам за вас, момчета, аз си направих бекпек. Ама за кой не мога да спринтвам с контрола тук, бе? Що сме на 1.6.4? Може би. 1.5.2. Аз правя работа за 1.8. Векс, О, виж. чакай. Това заболява, Казвай. Да, си ходил копа с тон, ще е бил грозди. Сега ще ходя ти, какво си мислиш? Намерих редстоун. На височина Аз ви 97. изгубих. Ви ме изоставихте някъде. Чакай да сетна един waypoint. Как се Взех сетваше waypoint, бе? на цъкаш му и десен клик май беше. Нещо такова. Май с десното. Тук някой има до мене. Ще при него. До него някъде. Аз предлагам такова да сложим командата там, като умираме да не си губим айтеми. Като умираме да не си губим итемите. Да. Ти лути сила. Така не е забавно. Той ще е твърде опит, в смисъл, той е хексит. Да, не забравяй. Ще видите после след епизод 2. Ама това не е Crazy Craft, примерно. Не бе, ма ще видиш. Ти сам ще искаш да си точно това. Аз няма искам. Ако е такава, аз да си умирам постоянно. Като ходим на босовете. Дали ги бием без никаква броня да направим. Бачкам всичките. Ще им правим житър клик. Житър кликът кое бачка. Семята. За мен още си бачка. Ма не спреха да спамат. Блокчета обаче бачка. Кое? Блокчета. Това не знам какво е. Дясно, ляво копче, дясно, ляво копче. Да, затова ти говорих, аз затова викам житър клик. Той е супер тъмното при мен. Не знам, момчета, аз съм се уредил с храна, вие се оправите. Ето до кой съм бил близо. Аз тях на майната. Не, аз също има ти го спрям. Виждам колошар до мен. Къде? Там, между камъните се зарава с дърт. Доказателство, че си колошар. Да виждаш някой да има вътре.
Аз съм тук до някакъв кораб. Доказателство, че има някой вътре, а? Ами да. Какви? Усети наказания от меча ви. Мисля, че толкова с кабелстон ми стига. Аз съм взел 8. Добре, чакайте са. Аз 34. Айде ходим да завладявам оня грамадния кораб. Айде да ходим да мрем. Абе, деят полети, какво се обясняваш? Нали знаеш, ще ги обръщаме всичките там. Умират за 2 секунди. Сега ще видиш как се играе тази игра. Те ли умира след 2 секунди или ние? Ще разберем като отидем. Айде. Последния развалено яйце. Сега да не ме бомбардира с някой уръди, че направо ще ревна. Какво е това? О, те май си има даже и вратичка за влизане или просто ми се привиждат неща. Да, привиждат ми се неща. И аз ще влизам по циганския начин, за вас не знам. Опа. Какъв си ти? What? Пират. Рип пират. Чакай, бе. Това ме стреля. Ми да би 4 сърца. Айде, леко с рип. Абе, топ. То може верно да съм рип, тия са много. Моля. Моля. Дед поле. Трябва ми твоята професионална помощ. Дед поле. Дед поле. Дед поле. Дед поле. Дед поле. Дед поле. Обичам те, нали знаеш? Тия са много. Дед поле. Дед поле. Моля. То ми вкара на усе. Дед поле. О, то си с такъв стен. Моля! Тия му убиха, умирам. Рип мен. Скачи през бурта. О, господ съм, брат. О, гледай го този как се хилва. Ах, съм разсипан. Не, това ме стреля. Какъв този пистолет е? То сметна нещо. Тия ме гонят сладки, бе, брат. Ми да. Гледай ги. До сега бех вътре и трябваше да бегам от това. Знаеш кой, я идвам пред тебе. Аз видях и стрелбачки на TNT, отивам да правим Аллах Акбар. Махни ги от мен. О, и се виж как се блокират. Моля. Бой. Абе, знаеш какво става вътре? Моля. Ли, отвънка. О, аз взема една от лодките и ми се махам, брат. Чао! Ще ми липсваш. Как ми чупи лодката, курвата? Дед полети, къде си, бе, биле? Копам. Добре. О, тъпа дед пу. Здрасти. Ох, намаби. И без това съм на малко. Какво е това? Тин. Добре, този кораб ще го завладяваме по-късно. Ого, какво ли има Дедпул в печката? Опа. Аз имам някакви есенции. Юзич. Мога да направя някакви стрели и полшенки. Полшенки откарай като няма недърварата. Yes! Джакпота. Айрон! Дедпуле, моля те, айрон, моля те. А те за някакви храни мислят те са. Дай айрон, бе! Където го вземам? Аре те, дай айрон. Имам дни, ако на някой му трябва да посъдим някъде. Как ще нямаш айрон, бе? Айрон! Yes! Къде си? Гордо. Не знам, аз си уредих живота. Чао. Дедпуле, бъди добра курва и не ми стилвай това, което съм си намерил. Аз не я читвам. Аз няма читам, само съпорт. Аз обичам съм честен без да читам. Паженки. Ще се направим бола. Това трева ли е? Халюцигенни сгъби или как се казва? В мината няма ли нещо за ядне? Камък. Ако те устройва. После няма мога ям нищо. Не! Добре. Аз съм рип. Какво правиш, бе, къде си?
А не, едно в едно. Две, две в едно. Читър. Някой да има случайно храна. Не. Deadpool няма никаква, нали Deadpool? Не, ай спързал. Дам плана. То прилепно удари. Или това му удари. Моля. Не, Вийте иначе. аз съм на сърце. Тук регенвам ли къде? Къде бъде? Бей, че това бие демидж. Какво става тук, човек? Аз тук ще умра. Не се портвай. Няма. Не, бам се портви се. Не, трябва ми нещо, което да оживее. Нещо. Аз почти съм си уредил живота, за вас не знам. Що те е шифнал докато майнваш? Аз ли бе? Да. Не знам. Ти къде си, че бе? Каква си пучка? Аз не те следах между другото. Значи аз следа тебе. Боже. Още. Злато. Аз го взебах. Златото не ни е много useless. Аз па useful. Да, ама. Не пак скелет. Good. Help. Намерих спомня. От тия мазните скелети. Убий го бе! Не от тия мазните. Чукопедия ми даде, майка му ще е. Аз тук ще заровя. Какво си ти бе? Намерих нещо зелено. Това се правиха май... Имам лък. Няколко има храна, няма да я лошо да им дадеш, защото съм на половин сърце. Ела ти Някъде там. печки. Ако ще и ротам флеш да е. Ти ролтен флеш. Храна до живота. Не натам. Защо ме не преследват бе? Защо бе? Чай, ти с какво се копа бе? Кое бе? Ти откъде ти бронята? Желязо. Това е метеор. Да, не знам, че е метеора, ма. То дали смисъл горе-долу добра протекция. Като Diamond Set е. Честно ли? Само се наутът, само се взима работа. Само дето не всеки път се върти нещо около тебе. В смисъл въртят се всички айтеми около тебе. Магнетизъм ли там ко беше? Магнетизейшн. Виждам Deadpool. Поне ми случай Deadpool. Намерих още метеор. Това те предпазва да не ти падат айтемите в лавата, между другото. Че, още едно-две метеора на мене. Чак ти при печката ли си още? Да. Да, виждам Смисъл, колко. Виждам колко си при печката. Знам къде е. Метеор. От тук на тук някъде. Тук къде цвети. Да, и... Как всичко се върти. Ти не беше нагло, не. Че ти взех метеора ли? Не, въобще. Аз съм почти с усет. Топа, но... Ни дей пак. Колко много метеор. Намерих зомби спаунър. Или не знам. Няма нищо. Диаманти. Аз нищо нямам. Половин сърце майка ми стара.
Само панталонки дам. А не бе, като Iron бронята бе. Пак някаква работа върши. Вот. Опа. Браво бе. Исках да видя рецептата. Цъкаш ра. Па дали, ама... не, той много много. О, скелет бос. Майка си лева, тук лева. Аре бяга откъде. Той къде го изхвърля? Някъде лава. Кое бе? Ето дето стана читното. Векс, Ами то няма да се махне от мене. Чакай сега. Трябва ни лава, да, защото няма да се махне. Естествено, метам си меч и той пак идва при мене. Оф, някой да иска тъпата броня подаряваме. Аз. Не ви кефетица. Просто ме дразни тази броня. Приемам всичко. Чао. Ако може някой да сти при печката. Аз съм при печката ти. Ти можеш да се зареждаш, ама... С кол ли бе? Да. помощ! А, чао дед поле. Чао. О, какво? Глей го, ексумка, брат, всичко се обикаля около него. Не го правя нарочно. Свали бронята. Тая броня е лош човек. Ма на мене ми трябва. Чакай, искам си работи и после ще слагай. Там долу са. Защо са въртата плотени? Какво другите ли са? Аз имах 3 айрон, 4 твой. Бутушки. Леда. Ноуп, няма в мене. В мене са. Я щупи гръбчето. Оф, как мога да хабиш ледъра за бутушки, за броня изобщо. Че малко тук май имаш и ледър такова. Като печеш ротън флеш и ти дава ледър, да. Ти за кой имаш такова, бе? Откъде имаш магнетизъм? Като цъкнеш десен клик, той се енчантва сам. Някой да сте при печките. И двамата сме при печките. Да, О, не знам за вас, аз отивам на... Кирката си, къде си ми? Век случайно имаш айран кирка и ти е работите. Как ще да падна в лава? Аз имам айрон кирка. И аз имам айран кирка. Кирка, лопата... Лопата нямам. Не всичко тия приора грозни. Аз ще в него. Не чай, тази кирка е моята. Не знам за вас. Таратататам. Не знам, момчета, май сме достатъчно екипирани, аре. Да отидем да огрифаме тъпия замък, че се нерва. Кораб замък е малко по. Аз тя да го грифам. Някой има ли... Че малко. Я, Векс е умрял. Слава, брат. Някой дай ли 3 айрон? Не, имам 2. Това колко е на високо е малко. Просто не ми се катери. То ние сме под водата. Чай изчезна Но аз. Векс ти май не обичаш да читваш. Да, ба са майката. Мързи ме хода. Аз къде тръгвам без храна. Себета. Чакам Аз имах 7 пържоли в мене и ще идвате някъде. Колко? 7. В мене са. За се, що не съм ги взел аз, точно са ми трябва храна. Сега ще ги дам. Дай ги на мене, бе. Той не ма ходи да умира, нали?
О, не. Пак ли ви, бе? Пак ли, бе? Сериозно, три... Не знам, пиратите са изчезнали. Бог дано за винаги. Моля! Какво направих? Хора, добре. Майко. Ери. Взривих целия кораб. Какво направих? Чакай. Един крипър гръмна и целият кораб почна да прави бум-бум. И Аз ти предложих да сложим това такова. целият кораб почна да прави бум-бум. Половината кораб го няма. Виж от другата страна ще е по-лесно да го експлорнем. Първо искам да отида си взема айтемите от някъде под водата. Не че обичам да читвам, нали? Да, Тя да стоим тук да не консумираме и да не губим работа. си 150% легит. Сега къде са ми айтемите? Искам си айтемите. Ето. Ти желязо как ще еш да оставим така? Това е нубско решение. Деят поле. Няма че не. Ще бъдеш наказан. Брат, то от някъде се завали някакви други неща. Някакви книги съм взел. Сигурно тук да грабнал някакви честове вътре в кораба. То се ти не сама да разни. Аз ви казвам, че мале хора. Я се портнете. Така, готвят. Спокойно, безопасно е. Стана бум-бум и няма никой вече. Аз трябва да стара яна. Не знам. Фак, целият кораб. Рипна. Случва се. Това май беше хангара с TNT-то, дед гръбнах. Аз май си ударих 3 пъти микрофона, ма как ти? Чест! Кради, храна, яден, живот. Чист транспортер. Тук се прави ти нещо. Не знам, аз тук крада яден. И аз си играя с той. Добре, не е зревило всичко. Още има живи нещастници горе. О, Ма къде да отида при тех е въпрос? мога да е супер якото. Векс. Знам, че много ги обичаш, ама изхвърлям броните. Абе, тук има някакъв като капитан. Моля, подгоня. Влез ми нов триба. Абе, ти фърчи през борда, бе. Мангал. Фърчи, ти камба. Аре, бе. Капитане. Ма ела ми отблизко, какво с толкова? Надъхан отдалеч. Те е дебеле. Ела, я как ходи бавно. Диаманти. Не, ходи си бавно, аз ще разби... О, дигнах са. Мали, стой си отвън като тапанар. Мали, кради, докато можеш. Мали. Четири диаманта. Мърш. Богат съм. То пират ме игнорира, брат. Да го обръщам, май иска. Не, базикам се. Изчезвай. Какво? Какъв е този щит, бе, брат ми? Така, искам само да мина покрай тебе, окей? Тук няма нищо интересно. Dark Stuff, какво си ти? Нищо не става. Хора, някой се порта, че той е малко здрав. Остана. Буквално убия по... почнах да му убия демидж вече, не мога повярвам. Не ми крашна това. Аз идвам. Аз имам blindness.
Това не пречи. Ще Това използвам... ми крашна хикста. Те пуле параднали, бе, брат, признай си. Много яко. Би го, бе. Бие. Това сме щупи, бе. Аре, умри, бе. Аре, на супер малко кръв си, бе, буклук. Убих го, ес! И взех дагерче. Я! Не! Каквото прави да видим за 4 секунди, бах якото. Тук има някаква храна. Аз ще взема деда. По-надолу имаше храна. О! Дай, че го вземеш. Какво е това? Такова за пистолет по-нататък да си направиш. Бах якото. Къде каза, че има храна? По-скоро вече няма, аз се обрах. Ела. Ето ти... малко. Който и голямото нещо, тото и колко го... Пио. Пио. Това бах якото. Еми, момче, аз си намерих нещо, което... Виж го, виж какво е яко. Я удари. Слабак. Слабак. Слабак, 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 Аз слабак. въобще не мога да удря. Пак, щупи го. Да, бе. Не, бам се. Аре, удрай. Дуб такъв. Удрай, бе. Страхливец. Къде тръгна? Удрай, бе. Удрай, бе. Не удрай смело, бе. Сега мой ред. Не. What? Опа. До сега аз ставам напълно невидим. Чакай. Какво е това, бе? What? О, има чаничка. Пил. Мах тялкото е. Хамо, шашевата. Ти кой биеш? Now you see me, now you don't. О, ей. Чакай. Дето е граната. Добре, хора, елате видите какво стана след като крипа на гръмна. Това. Изгърмя. Чест! Сигурен ли си, че е само от един крипър? И от хангара с TNT. Виж, останало и малко. Останало и животинци. Аз ще го използвам. Няма да се убити. От тука. И тук има една изправачка с TNT, ме не мога да го гръмна. Стрелачка за TNT ли къде? С такива неща не съм виждал тук. Те са счупени. То лаги, бе, брат. Да. Сега си гармел, бе. Аз да гърна. Моля те. Обиждаш ме. Не се ще усетиш лака от близко, къде си, бе. Пил. Фак. Лак, дай се спаси. Ладно. Пил. Да видим да кой лъка е по-силен, да? Един удар и си умрял. Знам. Аре бе, стреляй. Стреляй с толкова да пробваме колко държи това. Слаб си, брат. Слаб си, брат. Слаб си, брат. Слабо. Стига ти толкова. Беги, бахи зад мен. Ами аре се убите му тук. Че само да направим... То спреш с стол. Ами аре това е от първи епизод. Завладяхме кораб, който гръмна и разруши всичко. Голямо завладяне. Бягай, ще гръмне още. Не, каква е тая клетка, където се навря? Бе, чакай. Аз паднах баш в изстрелвачката, разбираш. Не трябва виж на първия клип как оцелявам епик на половин сърце и после гърми още едно нещо, умирам. Да видиш... Брат, първи епизод при мен стана супер дълъг. Половин час. Не, бал се опичате, при мен половин час. Добре, аре, това ще от първи епизод, какво ще кажеш? Ами, да, той е от първи епизод и...
И да, хора, очаквайте втори.